Какво е предимството пред конвенционалната корекция посредством очила или контактни лещи? Както много правилно казахте, конвенционалната корекция на първо място е очила. Нека да ги разгледаме очилата преди контактните лещи. Очилата се водят второто по значимост откритие в историята на човечеството след печатната машина. Да. Печатната машина съхранява информацията, а очилата правят хората еднакви, за да прочитат тази информация. Но очилата имат един огромен недостатък. Очилата са плоскост, а окото е сферично. Така че с очила се вижда добре само през центъра на очилата. Периферните лъчи не се пречупват така ясно и само хората, които носят очила, могат да кажат, че те не могат да виждат добре в периферията. Всъщност това ограничава хората, носещи очила, в извършването на тяхните ежедневни дейности и в работата им в редица професии. Добре, те на 180 градуса периферии виждат ли? Как? Всеки един нормален човек, т.е. човек без очила като нас, не, в никой случай те не виждат. Ние виждаме, когато гледам вас, виждам 180 градуса настрани периферно зрение. А пациента с очила вижда добре само напред. Настрани той не вижда добре. Освен всичко това, редица професии не позволяват носенето на очила. Артисти, спортисти и така нататък. Много млади хора просто не искат да носят очила, защото козметичният дефект ги притеснява. Контактните лещи, втората корекция, също имат недостатъци. Това е възможността чрез поставянето и свалянето на тая корекция да се вкара инфекция в окото. Иначе контактните лещи решават въпроса с периферното зрение, но те изискват доста грижи. Повечето контактни лещи трябва да се свалят ежедневно. Има, разбира се, и такива, които са за седмично носене, но грижите за тях не са по-малки. В тази връзка, през 2000-та година Американската очна академия обявява късогледството, далекогледството и астигматизма не за аномалии, защото до тогава те бяха рефракционни аномалии, а ги обявява за болест, защото прави хората зависими от нещо. Човек не трябва да бъде зависим от нищо, включително от очила. Много будистки подход. Това е решение на Американската очна академия. От 2000-та година късогледството, далекогледството и астигматизма са обявени за болести и те не се коригират, а се лекуват. Един от начините за лечението е ексимерния лазер. С помощта на този метод само за секунди може да бъде премахнат диоптера на редица отклонения. Извършването на лазерната корекция крие ли някакви потенциални рискове? На всеки лекар-хирург е известно, че няма хирургична манипулация, която да не крие някакви рискове. Тук обаче, както казах, до 2000-та година тези отклонения, които ние коригираме, не бяха болести. Така че ние трябва да осигурим на човека, когато коригираме, същото зрение, което той има с очила, че даже и по-добро, само че без очилата и ние да му гарантираме 100% успеваемост. Как се постига това нещо? Корекцията, която извършваме, се казва индивидуализирана. Всеки един ще каже, че хората са индивидуални, естествено, че е индивидуализирана. На този лазер ние не вкарваме диоптрите на човека и да коригираме съответно 2, 3 или 4 диоптера. Ние коригираме 6 аномалии. Предварително на една специална апаратура, която се нарича корниална станция, ние извършваме 2 манипулации – wavefront и корниална топография. Там снимаме абсолютно индивидуални данни от окото на всеки пациент. Тези диоптри, които се снимат от тази апаратура, астигматизма, който има и още 6 вида отклонения, които не са получили гражданственост и не са известни и се наричат в очните болести кома, трилистник, четирилистник, сферична аберация и така нататък, имат възможност да бъдат коригирани с лазера, така че да се получи така нареченото суперзрение. Когато говорим за рискове, лазера има така наречения eye tracker. Това е механизъм, който помага на пациента да гледа право в центъра на лазера. И ако извърши някакви леки движения, лазера следи окото му със скорост по-бързо, отколкото е най-бързо точно движение. Най-бързо точно движение е 30 милисекунди, а лазера може да следи окото със скорост 6 милисекунди. Така че преди да се изместил погледа, лазера вече се е изместил. Да. Значи, вие знаете, че най-прецизният и най-секретен ключ, това е ириса на окото и се сканира окото, за да се отворят големите секретни врати и така нататък. Тук на същия механизъм се следи
прави се снимка на ириса на окото и лазера следи тая снимка по такъв начин, че да не се измества центъра. В тази връзка данните, които вземат кореалната станция, се вкарват тук в лазера и ролята на лекаря е просто да центрира главата на пациента. Оттам нататък апаратурата работи практически сама. В тази връзка възможността за грешка е абсолютно минимална. Практически не съществува. А какво производство е тази апаратура? Нашия лазер е производство на фирмата Карл Zeiss. Карл Zeiss за мен е синоним на качество в оптиката специално. И в тази връзка аз смятам, въпреки че е доста по-скъп от другите лазери, че това е най-качественият лазер, с който може да се постигнат най-добрите резултати за пациента.